I'm the river king. I can do everything. I love this town. I love this river. I love Donau. I'm just a friend of love. Влезе лошо се държи във вас. Ти си женски терминатор. Ти си женски терминатор, а в гръб си беби като радиатор. Чай сега. Ти си женски терминатор. Ти си женски терминатор, а в гръб си като... В гръб си беби като радиатор. Беби като радиатор. Ама да се слезе във вас. Ма няма да мога да го кажа, се объркам бе човек. Значи, ти си женски терминатор, гъзи ти екватор, а в гръб си беби като радиатор. Не, стана все по-дълго. Измисли го по-кратко, обаче да е пак яко. Добре, ти си женски терминатор, а гъзи ти екватор. Ти да плечаш на почина. Те, по-добре ли съм? Я махни шапката. А, давай, те. Ама, може да си дереш гласа, бе? Смисъл, не. Я пробай. Кажи. Коста майка. Коста майка. Коста майка. Давай. Да, я кажи, я ще се включай са. Коста майка. We'll be right back.
Саше? Маше до площадка. Кое е едно бързо интервю? Кой ще кажеш за момчета? Обаче аз съм професионалист. Сега има... Уредба има. Да. Ако карам с уредбата... Ще ги убиш. Се труда. Тук... Целият град. Това съм аз единствена. В град Русе. В град Русе съм единствена. За да почвам от 7 годишна възраст. Остров мъте там. Чайте на заден план да се виждат. И на плажовете си бил, те? Къде? На морето? Не, бе, тук в Русе. Тук, а това времето имало плаж, сега няма. Да, времето беше остров пъти, като бреш там. Знаме, дето, зато знаме, беше плаж. Не, ще ги послушам малко. Да? Ама иначе са добри, между другото. Мали момчета. Ти не може да приблизя, те казват. Те ми харесват тази музика, аз съм кръчмарски. Да, да. Ти си такива твоите да, шлагерите? Да, шлагери, магери, детски песни, да. Детски препеки. Някое класическо парче, знаеш ли? Джазово нещо, знаеш ли? Ама те няма да ме банат в текста, ако пея. Дали? На руска. Ако известна, турска ли? Руска. Руска коя? Очи да. Чорна е? Не.
Милион. Милион. Чак. Енергията ти чак започва чулата, брат. Where is the fucking energy? Where is the fucking Часът е 10:00. Започва мейкинга на нашето видео. Действието се развива в бар картито на белия бус. Известен на Васко Картицата. И Сани Цицата. Абе не са полицаи, бе. Как са полицаи, бе? Too many pain pills, too much fun. Trying to be something that I'm not. Superman. Superman. Trying to do what I can. I got a little hand. I ain't Superman. Know what I'm talking about? Свири ти на хармоника, брат. Аз не знам как се свири. Скажи нашо проблема. Това е потомъкът, наследникът на Васко да пач! Ое! Васко да кърт! Ола! Натикай се! Значи, драги зрители, това беше. А тъй, скаше се изпърди се и да продължаваме. Рап, искам да се виждам на този клип. Аз имам свиря. Писана книга, те първо ще я пишат. Припъва ще го направим веселяшка, както се е, почти едно към едно. Но останалото да го направим тежко и твърдо. Добре, ама то са... Защо не обратното е валял? Защото Припъва е такъв, той разбеше там мъйчара на парчето. Той е позитивен такъв. Ами то с брич с тос, госпел там. Значи аз искам абсолютно всичко да проведа, т.е. да направиш както искаш, само Припъва да не е на друг. Чакай, ще видим как стане. Да, последно оставя след първото соло два пъти да се повтори, като в началото ти е. Защото сега аз искам да гледа на записа и тъй. Няма да върху, ти го правиш два пъти, значи го оставим два пъти. Ти ще въбрай за кога? Да. После имаш малко. Да, слава.
Бори, аз ти снимам табелката. Нещо да не взема да е фаничка. Мога да кажеш после 2-3 думи за себе си, прямо, че работиш в библиотеката. Римите, прямо, че ти идват от като четеш книги и някакви такива. Аз всъщност не аз... Зми една книга и кажи такова, не знам. Аз със себите съм започнал още от малък. Сега помагат ли ти книгите? Да, естествено. Ти четеш сигурно постоянно тук капитални. По принцип, римите винаги си ми идват на ум. Те просто... Тече, течат тъй. Да, винаги си ми идват на ум. Така че книгите помагат, но... Колко за речник, за думи такова? Те да правят самите... Ако си заребен. Смисъл да направим някакво парче. Нали вече с клип, с такова. Да, той има научи текст, тя мисля и... Трябва да измислиш текст. Пък аз ще вкарам едно друго момче, той ще пее припева. Инструментал. А капелата звучи по-бесловно такова, но... Знаеш как и стоят нещата? Да, да, после мисля и... После вече... И после като го запишеш, пак го слушаш и да си видиш нещата и после можеш пак да презапишеш. Да си чуеш нещата как са. Малко не стане, както тя... И нищо е. Трябва да са бачка за да дигнеш нивото. Кил ме. О, това я пие. Но моля ви си, оставете ме на мен. Хей, здравейте, ето ме и мене, ето ме, аз съм тук, но не грешете, че тук е скука. Забавата е голяма, моля ви, казвайте на мама. Ето ме, че тук си бачкам, бъдете и се изкавам, за да се матките да се докавам. Виждате ме как книгите редя. Информация тук много се събие, при мен така се процедия. Лавия, правия и намия. И на нашата съдеща, и ми е смел мен, и ми е хубаво, и ми е смел, и ми е смел, Hey baby, I'm going crazy, I'm gonna make you my lady, so let's get ready for the fight tonight, we're gonna make it right, so let's not fight, yeah, downright, let's shake, boom, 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 shakalaka, boom. Ай, тук е някаква жена, тъй така. Я виж, че само нещо. Там после е. После ще дължи. Тук сега ще замисвам колишката, тъй че още половин час пак ще на компютите къпи. Знаеш каква тежка нощ е имал? Беше на две сватби, вярно. На две сватби беше. На две сватби, да. Дами господа, представам ви
капела. Така. А сега е време за първия етап на младоженци. Намали го сега малко. Намали го, намали го сега. Абе ти, как бой ли си бил, бе? И светлината е добър за... всяка съм. Аж! Фина! Снимай тъп. Много путка. Да, плава цяло. Мале ме. Да, ме е кръзо. Местният юг.
Това не е във ваш интерес. Yes! Не ви прави чест, но малко от вас я имат. Точно за това офертите ви ще се стринат, защото ще си купиш всичко, но не и класа. Стоя до теб, няма да е само за окаса. Така че искам да видя прогрес в теб, но това не става от вчера за днес. Така стоят нещата в този град. Огледи се така и на целия свят. Когато трака чуеш, да го натуеш на максимум, искаш ти чудя се, защо се чудиш. Време е да се вдигнеш и да се зливиш, и да се пълно студи. Ако не ти се вярва, с мене ла и виж, тези като нас го раздават груби. Сигурно е тук много бе. Езерен гнусор. Езерен гнусор такъв. Не, айде. Бах ти офическия. Аз съм го гледал много. Кадри ще те гледам по... Оле, оле. Ей. You can't touch this. You can't touch this. А жабка, жабка, жабка. Не знаеш ли жабка? Свали звук. Чули ла? Та-тра-та-та-тра-та. Аз косу на майка ти. Ивала на въжда и шам. А те и родиха ми да дърбачам. Когато станах на 70 години, ме намериха за най-големият тарикат в нашия град. Ей, Мангал, ела тука принеси тая щайги и не се прене тарикат, бе. Бокук. Гордията, че обичам и сръбка музика, разбира се, за служи страни, нали, като музики има, но специално за чалга и за роб и за черна музика против съм тези неща, защото не ми се дава удоволствие и при това даже ми става противно, че младите хора не слушат българската народна музика или пък нещо, ами слушат чалга или слушат черна музика, което много е прощащено. Комета! Любя, как да ни любя, как да ни любя. Единия от Гайтанджия, другия е Кабалджия. Виж, пикни сега, тук има кричия, нали? На камерата? Камерата или към мен гледа, или към... Защо мъслимаш, кажи ми, защо? Интервю. Е, там застани. Там застани. Посредата, ти си певеца. Не знаеш, че оператора води. Ко правим сега? Хайде да е. Мари Радо, бяла Радо, хубавите гълъбите, любиши ти друго любе, друго любе, охе мене, любиши ти друго любе, друго любе. И тъй сега, какво мислиш за чалгата?
Ами аз чалката съм против, защото това е, не е, как да ти кажа, това не е българско, не е народно. Това е едно нещо, което е много нищожно и нашия народ, българският народ, забрави народната музика, забрави хубавите народни песни, които едно време народа ги е създал. Угу. Дешката сега. Сутрин за куска, сутрин за куска, чай има мала. Тъй като момента аз какво мисля за себе си, моето мнение не мога да кажа, че гордея се, че мога да пея народни песни. Thank you.
Sorry.